Любителската театрална група за възрастни Мармалат е създадена преди 2 години в Русе. Инициатор е актрисата Евгения Явашева. Няколко пъти седмично те се събират, за да изучават актьорско майсторство, художествено слово, сценично движение, работа върху текст и роля. Когато решихме да направим Мармалат и да направим групите за деца, един мой приятел ми каза: защо не направиш за възрастни? Аз искам да се занимавам с актьорско, а няма къде. И така стана уж на майтап. Колко човека? Тази година са само 8 и абсолютно съзнателно те са съобразени с материала, който работим в момента. Правим текстове на Хано Хлевин и се надявам към края на май да излезем с първа премиера. 27 марта, деня на професионалните артисти. Какво бихте искали да кажете на любителите? Да им благодаря за това, че се интересуват от театър, а не само от театър. Има много хора, които се занимават с пеене, сега има бум на танците. Това е прекрасно. До всякакъв вид изкуство, което се докосва, това само ще ги обогати. Искам да им кажа едно огромно благодаря и не спирайте. Част от любителите актьори е 32-годишният Силвестър. Той идва преди няколко години в Русе, за да работи като инженер. Родом е от красивото градче Рен, което се намира на брега на океана във френския регион Бретан. Силвестър всъщност работи като инженер, за да се издържа, но истинската му страст е изкуството. Занимава се с оперно пеене, танцува салса, а от 1 година е част от любителската група Мармалат. 2 години, 3 години бях, си учих много яко български език, тъй като танцува в салса клуба Мигос в Русе. И след това продължих да работя като инженер и също сега от страна се занимавам с оперно пеене. Виждате ли се да останете в България за по-дълго време? Да, аз вече съм тук интегриран, не ми липсва Франция. 2-3 пъти годишно обичам да се прибира. Тук жените са по-интересни. Може би французойките обичат да си измислят проблеми, докато българките обичат да ги решават. Диана Костадинова също е привлечена от актьорското майсторство. Работи в сферата на хотелиерството, но използва всяка свободна минута да се усъвършенства като личност. Всъщност много отдавна съм търсила някаква такава възможност, защото моя близка, която живее в Великобритания, ми беше казала, че там има страшно много такива любителски групи, които са много добри, работят така както работят и професионалните театрални групи. Преди да започна бях малко скептична дали ще бъде така удовлетворяващо да участвам в такова нещо, дали самата водеща ще подходи така отговорно, въобще дали ще бъде интересно. Но тя доста така ни подхвана, сериозно работи с нас като с истински актьори. И се отнася с нас като такива. И което те провокира още повече така, да експериментираш, да пробваш. Аз лично съм много доволна от това, защото съм човек, който обича да влиза в различни ситуации, да вижда какво прави даден човек отвътре, не отстрани. И така преживяваш нещата по-истински, по-реалистично, отколкото когато ги гледаш отстрани. Венцислав Тодоров среща любовта именно в театралната школа. Освен това открива, че може да говори без притеснение пред публика и че актьорството е невероятно изживяване за него. Реших да се занимавам с актьорско майсторство, може би от интереса ми и любовта ми към изкуствата и може би главно към театъра. Просто актьорското майсторство е нещо, което обединява голяма част от видовете изкуства. Има литература, има музика, танци и това най-много ме привлече. Има ли вариант да продължите професионално да се занимавате? Не смятам, че има вариант професионално да се занимавам, но бих се радвал и за бъдеще да продължим да правим театър. Дома театъра за вас е любов и страст и изкуство.